Здравейте хора, аз съм Димитър Димитров и с мен е Ангел Венков, който е много срамежлив и не ще да си каже името. Страх бе! Та сега ще играем Skywars и влизам. Така, пусна на ОМГ, пусна ме на хеликоптер. Те и почваме, аз съм в опа. Има лаг в сервера, трябва да го правя. Чакам да взема. Само да ви кажа, не съм много добър. Аче, ще ги бием. Сега дължи успея. Хора, изпълнете ми една молба. Пишете в коментарите. Ако ви харесва играта, примерно, да кажем, CSGO или Minecraft или Team Fortress 2 или най-хубавата от всички Hero Zero. Сега хора. Какво казах? Не, говоря. Също спира да го учера. Не! Спрях нищо. Аз съм гадателен. Аз чуха съм грузен. Сега. Опа, някой са би. Чувам. Някой хвърля полшанки. О, не. Телепорт. Пак хора ще умра. Просто усещам как ще умра. Не, ябълката ми. Така. Има някой пред мен. Това не ми харесва, има страх. Добре, хора. Само добре колко стана дълъг клипа. 2 минути. Аз късно не забрах. 2 минути, кратък е. Значи нищо да добавиш нещо. Дайте пример. Да я знам, нещо канал, че ме научи. Надявам се, моят приятел Митко да реши да сложи на линк към моя канал. Не съм качвал много клипове. Обаче, отказах се по едно време, обаче ако има засилени абонати ще се продължат. Затова... гледайте ми клипове, какво да кажеш повече. И ако Митко реши да го направи, му благодаря. Сега. Няма да направиш тези 7 абоната, не знам, да гледам. Може ли Митко да прави така следващото клипче да бъде на една хубава игра, наречена Hero? Всъщност да. Опа. Какво ще кажеш? Хора заградиха, ма. Имаш ли полшанка? Имам ендер перла. Опа, оцелих един. Да, сега мой човек е една малка. Малко. Телепорт, ма! Не, фел! Митко, искаш ли музика? Хора... Искаш ли музика? Не. Факич! Умрях, почвам наново. Не псувай! Така, мисля клипа да бъде кратък, който е първи. И не знам какво да правя. Екшен, говориш на въпроса? Да, пък стои... Опа. Искаш ли музика? Не, извинете за това прекъсване, че ви изписа, че Таня Вълчева да е търсила. Това беше приятел. Да, пише, не спира.
Хора, сега Не, малко. Вълчева, не думай. Сега ще направим един екстремен джумпинг само за вас. Му имам 15 диаманта и не знам какво ги правя. 15 диаманта. Направи си броня. Ма какво имаш? Сега, знаеш какво ще направя? Ще направя екстремен джумпинг. Ей, сега. Не! Хора! Добре, сега тук са легали. Умрях. Окей. Ще спрем на, не знам, на няколко минути, защото пък без това ще правя във втория канал още един клип. Последна игра, хора. Кратък е, защото първо да кажа, аз съм нова. Имах един стар канал, който свърши зле. Не беше един от най-добрите. И ще бъде хубаво да почнем. Те хора стягам се сега заради вас. Сега, тук има една лека подробност. Каква е тя? Че има чест скрит с TNT. И сега. Ако няма капан, Това е капано. И сега ще се пробвам да избягам. Това беше интересно. Да, кой обитак ще се метне долу. Умря ли бе? Не, Нупче. нупче, те. Ако умреш. Ще вика, нупче, А по принцип не си. Но. Ти в Майнкрафт гледали класациите? Това имаше. Какво да гледам? Вой, как ще се стърся? Те хора, за малко изпира клипа и се върнем след. Та хора, върнахме се. Имах малко работа. Сега съм тук. Спратни да им пишат. Ще бъде хубаво да имам диаманти. Мите, слушай две имена. Миктур или Флаш Пауър? Опа, извинете хора, тук се... Вой, много се изложих хора. Съжалявам. Много се изложих. Изложихме сега човек. Първо. Не смея да я затворя, знаеш колко съм съжалявал. Капора. Не смея да имам кутичето, да я затворя да кажа. И я държа отворена. Не знам какво ще правя. Така. Колко време смяташ да е дълъг клипа? 10 минути. Обе, хора, аз съм много тъп, бе. Влизам се в... малко, ще кажа бъде. Ще бъде хубаво да... Омага. Намирам нещо интересно. И гледам важното всеки път влиза в чисто, нали как да не е, почината обръща. Сега хора, ако някой ме бутне, ще бъде много трудно. Така. Значи, решил съм да сня на CS-а. Ще си я купуваме. Купувам. Сега, хора, вярвате ли ми, че ще успея да го... Бъйте, чухте! И с кресна. Добре. Ще бъде интересно. Хора, този човек пред вас се плаши от най-малкото докосване. Да, не чуеш TNT. Опа. Въдица. Ябълк. Се приближи. Аз забрах, че имам спринт. Чакайте. Ще една новина. Мите? В Hillsdale, в мой акаунт ми изписва твоите известия. Преди 2 минути се изпълнила мисията. Да. Бе, хора, сега. Ще рискувам да го убия. Не! Много съм тъп. Да, той има оцен. Та хора, това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал.
и до скоро!